Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor 2. Днес скоро трябва да бъде и финалният епизод, но дали ще успея да се справя, предстои да видим. Разбира се, ако е последният, дори да не е последният, ако искате още на Hello Neighbor 2, когато излезе следващият апдейт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 19.00 съм наживо в Трово, където продължаваме с историята на пакта. Така че ако желаете да разберете какво се случи след като излетяхме в космоса, не изпускайте днешният стрим. Линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Ако нямате регистрация, направете си такава и може да ударите един фоллоу, тъй като вече сме почти 6500. И разбира се, ако се съберем достатъчно хора, ще направим раздаване на безплатен сабскрипшън. А сега, да продължаваме! Добре, всичките ли неща са ми тук? Ами, то май тези останаха всъщност, не знам. Сега, трябва да проверим тази къща и малко по-натам има още една. Тъй като тази ми е по-близо, нека се запътим към нея. Ах. Тук отпред имаше едно приятно кученце, което искаше да ме захапе, но аз няма да му позволя. Сега, отсам. Опа-на! Пари за малко да падна. Чоки! Разкари се от тука. А! Той ключа се е върнал. Направо дайте да го взема пак. Сейфовете на играта не работят както трябва, но... Така, идваме насам. Ач! Къж бе! Къж бе! Ай, успях да го измамя. Не съм сигурен. Гадно куче. Тук няма ли заден вход? Охо, има, добре. Но не ми дава да го отворя отвън. Мале. Много скъс тази врата. Така. Нека видим сега какво се случва в тази къща. Какво е това? Някаква лодка, ядене, изглежда ми вкусно. Да го гледаме навсякъде. Търсим някаква глава. Още две глави остава да намерим. Тук има гардероба, в който можем да се крием. Пак списания за лодки. Този, като гледаме, маняк на тема лодки. И освен това е изключително богат. Живее в наистина голяма къща. Хей, нямам идея къде е. А! Хей! Джуджи! Ти си бил много малък, бе. Тук долу предполагам не може да ме види, така че... Окей, нека дойдем насам. Джубокс или нещо такова. Имаме... час, но с разместени букви. Денс и... А какво трябва да е? Нямам никаква идея. Ах, гадния Унуфри къде застана? Добре, привлякох му вниманието с отварянето на тази врата, някакъв звънец звънна. Качвам се нагоре. А, това скръцна. Чакам да видя дали да не се крия в гардероба. Изглежда, че няма да има нужда. Ай, много скърцат тези врати, бе. Тук няма нищо. Гад мръсна! Надуши ме! Някъде наоколо е, преди доста бързо излязох, когато се скрих така от полицая, така че няма да бързам. Добре, бе, този не мисли ли да се разкара? Мисля, че го виждам ето там. А не! Това е главата! Мечка! Спалнята му! Как да имам, заключено е! Как мога да вляза? Доста интересно. Ех, значи... Гад мръсна! Как си се заключил? И прозорецът му е заключен. Тук
има някаква стая, която не съм влизал. Окей, дайте да влезем в нея тогава. Трябва да направя пълна обиколка на къщата ли? Добре. Тихо! Моят много тежко ходи. Под напрежение съм. Какво имаме насам? Ау, как скръцна! Ха. Купи? Нищо? Сериозно? Този май идва. Да, идва! Дали пък сега като си заляга няма да си отключи стаята? А! Ей, пращо! Как пък точно тук реши да дойдеш? Мале! Надясно. Надясно има само прозорец. Окей. Има камбанка. Ето как е дошъл тук. И изобщо не съм се заслушал. Пак се развъня. Демит. Добре. Диск! Е, нямаш право да идваш насам. Камбанката би от другата страна. Какъв е този диск? Абсолютно същият надпис имаше долу. Мога да го взема. Охо. Добре. Това е напредък. Нека сляза долу. И да го пъхна там. Това дали... Не, точно това да го приспя. Само, че е написано грешно, защото и другите неща бяха написани грешно. Защото ги имат буквите за написване на сли. Сега ще разберем. Така. Аз на този първи етаж не успях много... Оу! Оу, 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 оу! Не успях много да разбирам точно поради тази причина. Че той... Дивилаче седеше долу. Той май се спъна. Аз защо изобщо бягам? Той такъв прасенце, раше, че даже не може да ме настигне. Ето го бе идва. Защо му се... Защо го подценявам аз? Няма причина да го подценявам. Сега обаче откъде да сляза? То откъдето и да сляза ще бъде болезнено по принцип. Ауч! През централния вход не мога да вляза, тъй като... Има куче! Така, дебнем, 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 дебнем. Нямам от тук отдолу, не го виждам. Този идва ядосан ми се струва. Така. Оставяме това. И пускаме. Ехо. Забра лайката. Как не ме видя? Пусна нещо, ама какво пусна? Един господ знае. Его! Аха, смени се! Той този идва да смени музиката! Ядосваме! Мизерник, ще си тръгнеш ли? Нещо наведе глава. Май не е добре човека. Къде тръгна бе? Опа! Маняк, трябва да се качиш нагоре! Не да ми ходиш в кухнята да ядеш! Нани, нани, бебе! Не го виждам да се качва нагоре. Аз и не го виждам по принцип. А. Качва се. Окей.
Това е моментът, в който трябва да го... проследим. Е, дебелак мръсен! Абе, чшш! Комши! Не сме се разбирали така. Трябваше да си легнеш да спиш. Този ме ядосва. Ще му разбия гадна за врата. Виждам, че ти се спи. Ходи си легни. И не се занимавай с глупости. Чули ме? Трябвайте бързо да се завратам. Той то пич не иска да си ляга. Как да стане? Дали пък не го приспахме? Ага, видях го как слизам. А дали не мога да му взема другите дискове? Това не се бях замислил. Този път тръгна нагоре. Я да видим. Подейства ли? Отвори нещо. Лагай, дебелак! Айде! Ус! Взехме го. Мечата глава е наша. Мале, как се прибих. О, в мене! Добре. Изкарах си акъла. Един път ще падна по-лошо и то точно когато мечката е в мен. Нямам думи просто. Поне го взех. Сега. Да се качим и да го поставим. Къде беше това? Ето насам. И някъде горе на вторият етаж. Добре, отворено е, запазило се. Лошо. Съседа ме видя. Къде отиде? Така. Той там си спи бъгнат. Гледа си някакви работи. Добре. Еми, имаме и мечката. Лопала. Готово. Прасенце и меченце. Ами тъй като както предният път ви казах, аз не искам да ръшвам играта. Мисля, че достатъчно се занимавах с този. И ще бъде яко следващият път, например, да вземем рибата. И предполагам, след като взема и нея, ще се отключи нещо, което ще ми помогне за финализиране на играта. Или поне аз така си мисля, пък не знам. Пак се пребих. Няма що. Да, надявам се този епизод да ви е харесал и да ви е бил полезен. Ако искате да видите финала, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк във всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Освен това, не забравяйте да дойдете на днешния стрим, защото ще бъде наистина интересно. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.